Здравейте, аз съм Бокачев. Палил съм огън за всякакви средства. Топлил съм се навсякъде. Бял съм в косоти до огъня. И това не ми хареса. Намирам се на някаква пустиня, като пустиня тук. И става много студено. И ето вижте. Дай насам камерата. Вижте, вече си намерих коледно дръвче, ама това Коледа да свърши. Така че сам мисля да си запаля огън. И това е. И така смятам да си взема малко дървета. За подпалка мога да ползват ето тези. Много лесно горят. И затова ела насам да видя дървета. Си взема. Значи от тук сега. Кората е хубаво. Запалим нещо пак. И затова си запаля сега огън. И това е. От изключително опален на огън най-накрая успях да се сгря. Ето вижте. Имам огън. И успях да намеря нещо за ядене. Ето. Орехи. Намерих едно дърво. И сега ще ги изчупа с помощ на ръка. Ама, за жалост, трябва да ги тук малко в огъня. С едно печени орехи. Ето. Това е храна. Топло. Огън е супер. Храната е добра. И това е. Най-накрая се сгрях. Почва да се стъмва. И това не ми хареса. А храната е убийствена. Орехи съм си взел колко мога. Но имам принадлежности за палене на огън. Кама имам, много остра. Вижте. Забива се много силно. И направо съм набал майката, като си седа тук. И така, мисля след малко да тръгвам. Ама май тук ще пренощувам. Затова си мисля да си направя тук некъде по-нависоко на някое дърво. Да съм далече от комари, от такива гадинки. Защото е много опасно. И това е. В момента си бял към такова пръчка. Много остра. Много остра. Трябва да е много хубаво. Имаме много чупливо. И сега ще го ползвам като копие. Да. Аз ще го ползвам като копие. Ще си направя един лък. Ще убия някой животно. И мисля да си направя на въже. Ето тези. Много са здрави. При много дърпане, ама по-дебел трябва да се оплетат. Нека да е толкова кръгли да са дебел. Как се плете е така? От едната страна почваш, после от другата. И минаваш. И това е. Продължавам нататък. В момента продължавам нататък. Да вървим. Мога да ми послужи за по-късно. Ето такива ще си набера. За още един огън. Огънен терена. Защото е като пустинен. Сега едно съм в пустиня, като кара. Сега продължаваме нататък. И така, вижте, почва да пада мъгла. Много мъгла пада.
Затова не знам как ще се ориентирам. Трябва да чакам до сутринта. Продължавам нататък. Много опасен терен. Затова трябва много да внимавам. Така че не за прехвърляне. И така си има какво се правя. И това е. Аз се опитам да си скача, паднах по грешка. Ей, гати тъпото. Майка му да еба, кой може да купа тук дупки насред нищото? Дупки ще купа. И подам на екипа пръчката. Издърпам. И това е. В момента съм сам. Момент! Чува се някакъв звук. Да бягаме! Да бягаме! Да бягаме! Не знам! Да бягаме! Да бягаме! Не знам, мама. Чух шум в храстите. Не знам какво е. Вижте натам. Много страшно. Това ще изчезвам от тук. Чао. Така трябва да се... Виждам ли се добре? Така. Намерих път. От тук някакъв път нещо е минало. И затова спасен съм до другия епизод.